беше лицето Митев. Искам само да кажа, господин Митев, че малко избързахте. Вашата точка е точка 9, господин Митев. Временна комисия за защита на правата на психично болните пациенти. Това е вашата точка. Разбирам, че загрявате от сега, но все пак наистина, както се казва, изказвайте се там, където ви е място, където сте специалист. Убеден съм, че там, като говорите, трудно би се намерил някой, който да ви репликира. Наистина, просто няма как. Вие сте много сериозен специалист по темата за психично болните пациенти и вярвам, че наистина ще дадете най-доброто от себе си днес или когато му дойде реда. И накрая, господин Ганев. Времето, господин. Аз го казах, да, още 10 секунди приключвам. Аз го казах преди малко и пак ще го кажа. Американците, които създадаха този конфликт, в момента се оттеглят от него, просто защото вече конфликта им става ножко. Дори и на тази най-голяма икономика и армия в света идва ножко. Ние обаче, които тук от тази трибуна си признаваме през нашия министър на вътрешните работи, който миналата седмица съвсем чистосърдечно си призна, че няма как да спрем всички преминаващи през границата. Ние, които не можем да контролираме собствената си територия, ние, които не можем да контролираме собствената си граница, собствената си държава, ние, които се разпадаме буквално, които умираме като държавност, ние в момента лелеем за Украина. Аз затова казах, че е срам и позор, защото колкото пъти дойде такъв момент в нашето Народно събрание, всеки път остана с впечатлението, че тук не е Българско Народно събрание, а е Украинската рада. Срам за тези, които превръщат българския законодателен орган в орган, който дава чужди национални интереси. Започваме подред с процедурите. Първата процедура ще дам на дамата. Заповядайте, имате думата. Вземам процедура по начина на водене. За втори път представител на политическа партия Възраждане си позволява да се подиграва с правата на психично болните пациенти. Моля да обърнете внимание и да наложите наказание. Благодаря. Господин Митев, имате думата за следващата процедура. Уважаема госпожо председател, ще се взема лично обяснение по безобразното поведение и обиди на господин Костадинов за пореден път от тази трибуна. Да, лично обяснение, като се говори за психично болни хора и за луди хора. Господин Костадинов, смятам, че психично болните луди хора в тази зала ясно, че са от партия Възраждане. Хората, които твърдяха, че ще са първи на изборите в България, взеха една малка община Поповци. Хората, които твърдяха, че ще бъдат на балотаж в София, до последния момент имаха 7%. Господин Костадинов, хората, които са ви вярвали и вярват и които вие ще използвате и ще захвърлите на Бокука, всички ваши кандидат кметове, които никога не станаха кметове, всички ваши кандидат общински съветници, които се отказаха от вас, човека от вашата партия, който го арестуваха привлечен като жена в чужбина, хората, които си купуваха гласове от вашата партия. Това са лудите хора. Лудите хора са тези, които ви вярват, господин Костадинов. Тези, които ви продаваха къщата, тези, които ви дадаха възможност да си купите земя до къщата, хората в общински ви съвет във Варна. Това са лудите хора. Това са лудите хора. Когато ги адресирате, обръщайте се към лудите хора, които ви вярват. Само това останаха. Тези луди хора. Може ли само... Искам да ви обърня внимание, че всички, включително и тези, които взеха процедура за да изразят възмущението си от използването на хората със специални потребности, заболявания и психични заболявания, ги използват за да се упражняват в политическа риторика. Първо, не е нужно. И второ, по никакъв начин не проявяваме уважение и не показваме, че за тези хора ние искаме да се погрижим и те са равноправни граждани на нашата държава. Не ги използвайте, за да решавате политическите си спорове, господин Костадинов. Така че ще ви помоля да продължим. Имате думата за лично обяснение, след като смятате, че това е било клевета. Аз смятам, че пък са ненужни подобни дебати извън темата.
Благодаря, госпожо председател. Сега, аз само ще кажа следното нещо. Наистина, до сега да съм завел на то, който е сега излизал от залата, много големия смелчак, фетишиста на... Какво беше? Вратовръзки, чорапи и други обаче, неща. Моля ви. Да съм му завел до сега доста пъти дело за клевета. Обаче, както всеки един юрист знае, такива дела няма как да минат през съда поради една много проста причина. Изкарва се един документ от медицинско заведение и човека казва, че просто не носи отговорност за своите думи. Защото този е точно такъв. От тази трибуна просто е крайно време вече да има някаква нормална медицинска и здравна хигиена. И тук не бива да се твърдят спекулации от сорта на това, което беше казано, че сме се били подигравали на психично болните глупости. Ето един такъв човек в момента си говори от трибуната. Това е по-скоро големия проблем. Защото когато се допускат такива лица тук, това деградира ролята на Народното събрание като институция. Когато един такъв човек излезе и почне да клевети, почне да говори включително несвързани работи, той дори не знае картата на страната. Каква е та община Поповци? То няма такава, не съществува. Да не говорим, че самата негова политическа сила брутално загуби изборите. Пет общини. Пет. И то, както се казва, с ала бала спечелени. Пет. Тройно по-малко гласове на тези избори. Пет общини. Пълен провал. Пълен срам. Пълна издънка. На следващите избори не знам дали на всичко отгоре неговата политическа сила има по-малко депутати от нашата. Ако трябва да ги разделим вътре по-равно, защото тя е голяма коалиция тази ППДБ. Има вътре, не знам, Пешо, Гошо, Атанас и аз модела на коалицията. Така че като ги сметнем, се окаже, че всъщност всяката партия е по-малка от нашата. Ама то е много лесно и тук е така, заставайки с всички медийни терминатори на американското посолство и да се обясняваш по телевизиите на ляво надясно, ти осигуряват голям медиен комфорт. Само че тук, когато трябва да се говори очи в очи, лицето излезе. Ще почнем да водим дела за клевета срещу всякакви други такива, дори срещу психично болни клеветници и в крайна сметка ще настояваме да бъдат осъдени, както между другото видяхме вече излезе тук, Нанков ли беше осъдил, излезе една информация от ГЕРБ, клеветник, така ли беше? Така беше. Крайно време е клеветниците да бъдат осъдени и ще ги съдим.